Цяло за него се прави нещо. Айде пак още една песничка. Днес имам вече нови панталонки, днес имам вече нови панталонки. Джобчето ми дрънка цемки и бомбонки, джобчето ми дрънка цемки и бомбонки. Ще запратя всички рокли на тавана, ще запратя всички рокли на тавана. Да не би да хрумнем някога на мама, да не би да хрумнем някога на мама. Пак да ме направи галено момиче, пак да ме направи галено момиче. Че де ще седяна, ще кажа на Чича, че де ще седяна, ще кажа на Чича. Как се смее? Okay, 4 minutes and we go. 3, 4, 5 maximum. Тя като беше усмихната, толкова беше хубаво. Добре, ние тук какво ще им дадем?